Здравейте на всички, аз съм Супер Марио Bros. И днес ще играем на Need for Speed Most Wanted 2005. Това е принципно един мод, който реших да си го изтегля. И е много хубав. Като гледам BMW-то само, вау! Това се нарича хубаво BMW. И така, майче направо да започне играта, защото това е една от игрите, която има много интересни истории и най-вече най-интересни състезания. Нека да започваме направо, няма какво да говоря. Това е много хайпваща игра наистина. Attention Patrol Division, we have reported at least one mobile Code 6 driver followed by police. Вижте, ние мога да се чести. Това какво? Аз не вие какво си да е. Дори си вижда какво е. Аз мога ли си не да? Върбъл си вижда. Remaining units be advised vehicle went BCBA. Caution to be sent into the surrounding area. There's something wrong with your ride. You left a huge oil slick at the start line. You have to end the race fast. Добре, готово, приключих състезанието някакси. За малко. Това беше наистина за малко да се свикнаме. Това е датата на този мод на тази игра. Дават историята, нали, как ти играчи, геройите, говоря и така нататък. Е само по тия телефоните, по телефона. Как да види хората. Това е урод. Айде да може да дигнеш пета. Не как да попадна от това. Може да дигнеш пета. Може да дигнеш пета, както казвам. А това е много назад. Нормално. Вижте как пак да прави. Не мога да говоря много, защото това е много специфирано. Аз няма толкова път. Най-добре и състезание. И сега ще тогава измерстваш. Очаквайте, което да се ще БМВ, кой ще? Това е на плана. Fire intel coming your way. I just observed a bunch of cars speeding. Go ahead, put the district on alert. These guys look like street racers. Attention Patrol Division. Units are in a high-speed pursuit of multiple vehicles, aggressively evading custody. Units in the area directed to clear and head up to provide cover. I'm ready to help with this moron. Can't get him stopped. Unit heading up to the code 3 chase. Dispatch vehicle located. He's running. Slow it down. We may have to drop out. Но, видите, знаем, което не е важно. Един етап тази игра. Направо само си знаете, много хора, защото отиват към тънката години, а тези това и да плащат в тази игра. Е много интересно. И защо само ще правим тези състезания? Ето сега това ще е като за последна част, защото лично
Take underground, let loose. Let's see how good you do in the Volta daylight. o meu pé pra Grina dele. Asta mai venit ce trebuie să se poți să ne rediscute. Dacă îi vrea să poți să discute în alegere. Alegere nouă pe care, totul nouă partida aia pe care. Ca zice nouă oșuri prostul, apăsăm nici speed mă da, nouă partida. Забил это Молдав. Но там всегда подробно не забил это Молдав. Да, смотри, играю, окей. Вот так и не. Може да е шапета, но не преди. Малко. Много съм бавен. Айде по-бързо. Аз съм най-внимателно с това да това, какво си мислите? Как виждате, бе? Внимателно. Вижте, аз карам нормално. Вижте, карам с бяхте ми. Да. Това беше на после. Аз и го си. Значи на този път ще правя всичко от малко и пак не ми се занимава. Малко се ми трябва. Но по-изпука, бе, нали си на пълно място. Good run. I like your style. Just make sure you watch your back with these guys, alright? See you around. What's up, poser? I'm glad you're putting it down out there. I really am, because I can't wait to get a crack at that ride. What? Did anybody tell you? You gotta put your ride on the line to run against the blacklist racer, and that is why people aren't stupid enough to do it. I'll be waiting. Така, нека да правим състоянието. Абе, това случва, че ни пусти 2012. Това случва. Да, дай да си дам. Заедно. Ето дава е по-прав. Да, но това е значи. Добре, и кой е там подавайте на първо? Vehicle shot past me. Having a hard time keeping him in sight. Alert units in the area. Lost sight of him. Now it's time to catch up. Dispatch. Need more units. Racers has split up. Това е добре. Това е много добро. Това е всичко. Как ти каза хора? Всяка игра. Знам, че от 2005 но самия мод се знам 2005. Remaining units be advised, vehicle west ECB. Spotted should be set up in the surrounding area. Hey, there's something wrong with your ride. You left a huge oil slick at the start line. You have to end the race fast. This
Да, те ще ме клем Need for Speed Underground. Да си кажеш, те са не ми тази да са. Стена го. Да, това ще бъде като за края на първи епизод на Need for Speed Most Wanted. Hey, it's me. Check out your map. Head up to the location I told you about. I'll meet you there. Чао. Later. Така, както казах, от тук ще приключи епизода, защото да, не бия да правя повече от 15 минути. За това беше всичко от много хора. Ако ви харесва този клип, дигнете по един хубав лайк, абонирайте се. Това беше всичко от мен и довиждане.